Внимание, внимание! Нашият конкурс започва. Добро утро, драги кандидати! Добре дошли в нашето театрално студио. Вие успешно издържахте предварителните изпитания, но сега ви предстои последното, най-решителното и най-важното. И най-трудното. Точно така, благодаря. И най-трудното. Но разбира се, няма нищо страшно и няма защо да се плашим. От нас се иска спокойствие и дисциплина. Това ще улесни тежката задача на комисията и естествено ще улесни самите вас, драги кандидати. Или, както е казано, ние ще имаме задължението да ви изпитваме, а вие удоволствието да ни отговаряте. Желая успех на всички, на добър час. На добър час. На добър час. На добър час. А това съм аз, Рангел Вълчанов, режисьорът на филма "Сега накъде". Добре дошли! Добре дошли, драги зрители! Сигурно някои си спомнят, че всъщност така започваше филма "Сега накъде". 26 младежи мечтаеха да станат актьори и ето, явиха се на този театрален конкурс. Но никой от тях не подозираше какво ги очаква. Защо се изправяте? А? Сега вече станете. Ай, гледай се работа. Ма какво искаш ти сега? Какво искаш ти? Заради тебе тук всичките да загазиме. Това ли искаш ти? Много добре ти казаха другарите, къде да отидеш ти? Дайте ме! Милицията ми си извиниха, беше станало грешка. Ами жената извика за помощ, какво можех да направя? Кажете ми, какво можех да направя? Отидах, хванах я, обаче тя почна да вика, не го бий, бе, не го бий! Аз исках да я спася, нищо друго не исках, бе, пустете да ви казвам, бе, чувате ли ме? Вие май не мислите за луди. Не, че сте луди, ама искате ни такива шантави работи. Свободна сте. Какво не виси? Какво е това? Назад! Не прекъсвайте изпълнението! Назад, казах! Редуваха се изпити, разпити, унижения, манипулации и то от една тайнствена комисия, чието имена и лица никой не узна и не видя. Нито героите, кандидати, нито зрителите. Странна работа. Вместо лица, само лампи в тъмния салон. Какви са тези хора, като заключиха нашите герои в мрачна зала, наречена кой знае защо театрално студио? Ние хора ли сме? Ние хора ли сме или опитни мишки? Чувате ли? Вас питам. Не разбрахте ли досега какво става тук? Не разбрахте ли какво става с нас? Моля всички на сцената. Моля всички на сцената. И що за удоволствие да насъскваш хората, като кучета да лаят един срещу друг. Да превърнеш приятелството и любовта в омраза. А може би между тях не е имало нито любов, нито приятелство. Кой знае? Най-накрая нашите герои, останали без сили, чакаха решението на онези там, зад прожекторите. И така, ние чакахме миг или вечност. Чакахме го пред спуснатата завеса. Чакахме да чуем съдбоносния отговор. Отговор, който ще реши живота ни. Единствения ни живот. От тогава минаха 20 години. Каторното нищо. Сега сме тук, за да разберем какво е станало с техните надежди, с тялото и с духът им. Хайде, на добър час. 20 години минават, времето си върви, случват се най-различни неща с нас. Видимо, външно всички може би сме се променили. Кой помадрява, кой подивява. Различно е. А изведнъж да видим един в друг, глеждайки се,
че сме същите тези абсолютно не знаеш какво се случва с тях. 21-2 годишни момчета и момичета. Умряха няколко Чарли Чаплиновци, примерно, но никой не ги забеляза. Каквото ще да става. Но сме заедно и това се случва сега. Кой плаща всичко това? Ами киното кой? Кое е кино, бе? Българското? Такова няма вече. Като снимахме сега на къде, да ти кажа, бе, какво да правиш, ти се ръгаш. Да си на преден план, да те видят тебе, да те видят на преди план. Много да, не ми е, това не ми е интересно. Проба. Добър ден! Добър ден. На вас ви е нещо много весело, а? Така съм. А каква беше тази проба? Стори ми се, че не работи. Така ли? Чочо, на вашето внимание. Маестро, добър вечер. И ти да си жив и здрав. Си ти юбилей на всички. Обичам ви вас много, най-вече него. Рангеле за много години, честитин рожден ден. От сантимент, със спомен. Това, с което си чупи главата аз, не ти си потрошиш твоите. Това са ръкавиците от преди 20 години. Аз съм на свободна практика актьор. Когато не ме вземат, се депресирам. Така ли? И не винаги те взимат? Не винаги ме вземат. Обаче, като ме вземат, пък е много хубаво. Така. Номер 9. Аз. Защо там сте си окачили номера? Защо, бе, момиче? Да го сваля. Да е по-красиво. А защо седнахте? Питам ви, защо седнахте? Така, добре. Я се вдигнете косата нагоре, ако обичате. Завъртете си главата. Изправете я. Защо криете този белег? Нашата Албена, само че 20 години по-късно. Ама какво правите тук, деца мои? Какво правите тук? Ама моля се! Ама махай се, маймо! Защо ти ли ги доведе? Не мога да разбера какво правите тук. Боже, не сега да Йошко, ще плачеш. не ме уби. Какво да направя? За мен защо, бе, миличе? Защо? Плави на душичка. Рангели, съжалявам много. Ма за какво съжаляваш, момиче? Това можах за 5 години, през 4, по 5-20. За 5 ден. Сега зачекайте. Моля ви се. Жена, букета няма. Айде го само букета. Добре. Този театър, който всички познаваме, напуснах и влезох в един нещо като семейен театър, общо взето. Номер 8.
Защо мълчите? Глухоняма ли сте? Не съм. И тогава защо не отговаряте? Ами ако искам да се махна? Къде ще се махате? То си е моя работа. Ами ако е забранено да напускате? Странно. Нали ще ставате актриса, моето момиче? Все ми е едно. Най-големият проблем, според мен, на нашето поколение е, че ние бяхме възпитани в онова време и се оказахме непригодни за това. Нашето поколение така беше една боксова круша, на която се изпробваха много хора. За нас да се предлагаш, да се афишираш, да показваш качествата си е срамно, е непристойно, е некрасиво. А сегашното време това го иска от нас. Ани Вълчанова. Вечер. Добър вечер. Как сте? Добре сме. Защо се заигравате с фамилното име? Ние имаме ли нещо общо с теб? Аз достатъчно направих, че не взех името на мъжа си, нали? Така като ме гледате, мога ли да имам нещо общо с този човек? Да. Загивам, Господи, аз загивам. Вече луди хора има, бе. Хай, стига. А къде е микрофона, бе? Ето, като се говорят, аз към ти кажа, че аз ще трябва да седна да ми оправят грима. Грима къде е? Дадаха ли ти цвете? Дадаха ли ти? Цвете, бе, дай много. Аз не си знае мярката, мама. Здравейте! Знаеш ли на колко съм? На 19, скъпи мои. Само на 19. И вече имам бръчки. И това е моят последен шанс, разбираш ли? Моята последна възможност. Ясно ли ти е? До кога ще чакам? До кога всички ние ще чакаме? Все чакаме! Искам да играя Жулиета. Пък никога не съм искала да играя Жулиета. Толкова е скучна. Ромео! И какво бе? Извинявай, тогава с много голяма страст кажеш, аз искам да играя Жулиета. Колко години съм според теб? Ама аз го казах, защото ти ми го каза да го кажа. Аз не, че съм искала. Не си мечтала да играеш Жулиета? Никога. Тогава давай, дойката ли искаш да играеш? Това дойка, бе. Исках да играя Ромео. Ти му отрепа. Имате ли нужда от нещо? Дай ми едно ръце. О, извинявай. Ако имате нужда, въобще не се притеснявайте, обръщайте се към мен. Страхотен ти е екипа и много му благодаря за всичко. Страхотни сте. Ай, чао. Айде, чао. Цялото ли лапа? Няма да пием. Vuoi che cosa fai? Так, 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 так. Аз сега ще мълча, защото... Аз те очаквах да бъде с костюма на Амадеус. Защо така? Най-смешното животно на планетата. Да, кученцето. Кучетата си лаят, Робин си върви. Слагач мръсен! Искам да ти благодаря за това, че ми даде възможност да се разхождам по покривите. Благодаря ти и аз, че ми разреши да ти разреши. Много неща имаме да си казваме, но да не те започвам от Прага. Да, започвам от Будапеща, ако може. Да, благодаря много. Браво, Медесица! Добре дошли, бе. Техни величества. Заповядайте.
Ти ли организираш това или той го организира? Той е организатор. Не, кой плаща? Кой плаща? Това вече нека каже той. Айде, разберете се сега. Не, нека каже той кой плаща. Разберете се сега кой плаща. Между другото, аз имам една удивителна способност лична да предизвикам съдбата си в желанията си да правя това, което винаги като детска алюзия съм искал да го правя или да се докосна до тези неща. Исках да бъда продуцент. Дойдоха промените и аз започна да се занимавам с разни неща. Вие нямате право да участвате по-нататък. Как така? Съжаляваме, но е така. Мене лично ми казаха, че в списъка ми има. Напуснете залата. Моля се, обяснете ми как. Напуснете, казах. Не ми е интересно да ми казват мени от тук, мени от там. Искам аз да казвам откъде да минавам, откъде да излизам, кой прожектор да ме осветява. На вашето внимание, българският Берлускони, българският Абрамович, българският футболен Хидалго и театрален меценат Николай Ишков. За мен е удоволствие. Здравей, шефе. Маестро. Моля ви, цветя за шефа. Благодаря ти, миличка. Много ти благодаря. Моля ги подържа. Да. Трябва да ви кажа, че за мен е огромно удоволствие и чест да съм с вас. Сега ще обясня. Искам да ви кажа, току-що ми звъннаха и ми казаха, че дари... Къде, но това няма значение. До няколко часа тя ще е тук. Благодаря за фона, маестро. Да му отпуснем края. Танци на народите. Хайде! Раз, два, отваряш, затваряш. Раз и два, Ама, моля ви се, какво е това? Либе, фергет-ни. Любовта никога не отпада. Не отпада. Добре, че завърши Кеф, шефе, чуеш какво става, а? Ало? Идеално, вари по ноти. Минути закъснени. Вие сте луди, бе, госпожице. Не вие, британските авиолинии имам предвид. Казвам ти, тая чука директора. Тя е курва. Абе, той изобщо може ли да чука? Той ако не може, тя го чука. И тя е курва, и той е курва. Това е идеално сега. Албена, ти защо непрекъснато ходиш с това цвете? Защото не мога да го оставям само вкъщи. То е много деликатно. Ами, момичета, аз полека-лека, както бил казал поетът, шумния празник привърши и всеки по килиите си. Чао! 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 Къде бе? Защо толкова рано? Той и аз да взема да трябва.
Ма къде ще ходиш ти? Стой тук сега. Ох, извинявайте. Какво става, бе? Ами ако искам да си отида? Вие не, госпожо. И лекичко го запържаш. Значи взимаш те средно големи глави лук. Моя мъж ми е забранил да запържва. Там затъкала. Нищо бе. Какво става, бе? Има нещо. Стояй ние да се тръгнем. Стой мирна, не видя ли, че има нещо? Забранено. Назад. Назад. Добре. За нас е забранено. Видя ли? Какви са тия, бе? Не знам. Коя е охрана? Не знам. Що да ни пускат? Не знам. Дай да потърсиме Ники. Кой Ники? Ишков. За какво, бе? В първия филм беше много добър. Какво искаш да кажеш? Сега съм скапнат, така ли? Не, бе. Не ме разбираш. Сега си добре, ама тогава беше много добър актьор. Слушай, какво да не ми кажеш? Нали знаеш, че въобще не ме интересува какво мислиш? Особено пък ти. Не може да се говори с тебе. Какво искаш? Аз ти си говорил глупости, че не може да се с теб. Ники. Да. Спри! Спри ти казвам! Защо? Така, за да е по 100. Спри, искам да говоря нещо с тебе. Кажи ми какво става. Нищо не знам. Абсолютно нищо не знаеш. Честен кръст, нищо не знам. Питам, защо не ни пускат да излезем? Кой не те пуска? Някакви хора отвънка. Ами аз не знам такова нещо. Аз пък, например, не ти вярвам. Честен кръст не знам. О, аз нищо не знам лично. Не мога да ти кажа. И не дай да ми се пудиш. Знаеш, мама, какво казва за тебе? Какво? Че ако те пита кой ден сме и е вторник, ти ще кажеш, че е сряда. Довиждане. Наваксаме 30 минути. Нямате представа как ви целувам, госпожице. British Airways си е British Airways. А сега, чувате ли, бе? Бихте ли ми казали полета от Париж как се движи? Бях на 7 години, когато убиха баща ми. И до ден днешен не знам къде е гроба му, не знаем къде са го заровили. И когато станаха промените в България и потърсихме, искахме да разберем кой го убил, беше в Старозагорския затвор политически. Те казаха, че има някакъв клуб на репресираните и от клуба на репресираните платиха 50 американски долара за живота на баща ми. В живота ми минах през катарзиси, през много неща, но най-страшните неща са ми се случили тук. И съм щастлива, за да разбера, че съм направила добър избор някога да напусна България.
И... По стара българска традиция, какво ще пиеш? Какво ще пиеш? Ай, пак Чакай. Стефче. Мадам и Мишел, дами и господа, Мишел, Пари, Джордж, Стокхолм. Водя ви ги направо от летището. Напивайте ги, яжте ги, разкъсвайте ги. Ваш! Тук е. За мен е нещо нереално да отида да живее някъде другаде. Някакво спасение, което е така... може да ми се сърдат всички от недостойно спасение. Това е бягство, бе, братко. А ако генетично ти е заложено да си се родил не като Палма, да си се родил като... Чай, как да го... Защото става метафора тук. Да си се родил като нещо друго, което тази страна не е била подходяща за този период. За тебе, тогава е по-добре да се развиваш някъде другаде. И тогава се научих да гледам на света като една част от една огромна галактика и да се усещам като жител на Земята, а не на едно мъничко място, където сме се родили. С изключение на 2-3 бръчки, малко повече тъга, малко повече резигнация. Но общо взето... По всички ли тази тъга и резигнация или само някой? Мисля, че при всички. Жена му е полка. Ти кажи нещо от името на жена си. Буква Бургария Джиндес. България. Това последното и аз го разбрахте, но... А тя сега на къде? Аз сега на къде? О, сега! На къде? О, сега! На къде? Кажи го на шведските. Min fru vill gratulera alla och vill säga att hon vill gratulera med 5... На шведската маса. Ну давай выпьем. На здоровье! Много езици знаят тия. Ето, учи се. Без език си за никъде. Ама английски искам. Не е публикански. Езици, ама... Той, ако не може да играе, език театър не прави. Друго имаме да си говорим ние с тебе. Беше една голяма моя мечта. Най-накрая след 20 години сме всички заедно. Да го кажеш както трябва толкова, иначе жил ще настъпи. Приятели мои, ма страшно ми е год, честно ви казвам, че успях да ви събера всичките тук. Беше една голяма моя мечта най-накрая, след 20 години да сме всичките заедно. Да се огледаме, да се видим кой на къде е, как е, що е. Разкарайте се. Още ли искаш да те правят на маймуна? Пусти ме да мина. Няма да минеш. Няма да минеш. Пак ли ти, бе, батко? Сутринта умираше да ме изгониш, сега пак. Аз не мога да те разбера, ти какъв човек си? Приехме ли емиграт? А? Приехме ли емиграт? Какво? А не
нещо страх, а? Не ви издържат нервичките. Пази се. Пази се, ти казваме! Чуваш ли, бе? Сниго, сниго, сниго! Слагач мръсен! Зная сигурно, че някои ме презират, други ме ненавиждат. Обаче аз искам да ви кажа, че ви обичам. Знаете, избягах от театъра, но той никога не ме е напускал. Ето тук винаги някак си стоеше в мен. Преследваше ме като някакво гладно куче. Лаеше. Може би съм недостоен за вас. Ако е така, кажете ми. И изчезвам веднага. Кандидат номер 20. Молим за извинение. Допусната е грешка в протокола. Можете да се върнете при колегите си. Ти на кого ръкопляскаш? На Николай или на парите му? Радвам се, те. Просто се радвам. Виж колко е хубаво. Радвам се, че сме се събрали всички, че ще стане нещо хубаво. Нали така, момиче? Всички се чудят кой плаща. Той, Николай. Плащат такива като него, дето стават собственици на футболни отбори и така. Да, наистина. Откъде ги вади той всичките ти? Ама му стара, не мога да разбера, що сме толкова завислив народ, бе. Човек има ли пари, нещо ни прилушава. Няма ли пари, умираме от кеф. Чакай, бе, аз не исках да кажа... Айде, стига, моля ти. Аз мисля, че в България не е важното дали имаш пари или нямаш пари. Важното е да си завиждаш, нали така? Що бе, у Швеция не си ли завиждате? Завиждаме си, ама на друго ниво. Бе, тук има нещо. Бе, тук има нещо, нали? Тука мука, тука пука. Ти за какво ли се, бра? Кай ме поли в очите. В очите. Пари, пари. Да не би... Значи... Именно. Лети от Лондон. Така кажи, де. No Man's Land. Хубаво стана, че не ни пуснаха. Колко странно, нали? Много се радвам, че останахме. Че видях някой. И че не видя други. Как сте? Имате ли си всичко? Вярно е, че има всичко и по магазините. Вярно е обаче, че няма нищо в джобове. Още по-вярно е, че всички ние тук не сме приятели. Просто не сме приятели. Камо ли истински. Трябваше да минат 20 години, за да разбереш тая работа. Ти може да го казваш, ама знаеш, че не е вярно. Че сме приятели. Приятели ли сме? Приятели сме, разбира се. Видя ли? И ако имаше някакъв, така да се каже, вакуум в първата ни среща, т.е. едното е да се разпознаеме ти кой си, ти ли беше, ти ли си това, я ти на какво си се приличал, как изглеждаш. Изнъж за тези дни, в които ние работиме заедно в момента, това всичко просто се стопи и изчезна. Това, което аз преживях в тези години с площадите и с това, с цялата наивност, която съм носила, сега си давам сметка колко наивно съм вярвала в много неща. Аз не съжалявам нито за секунда, защото това беше такъв тип вълнение, което може би има поколения, които никога няма да преживеят и е жалко, ако не им се случи. Ентусиазмът беше страхотен. Аз го правих с дълбокото убеждение, че променяме нещата. Това е страшно. Бях убеден, че променяме нещата, а всъщност нещата ме променяха мен. Някак си в България... хората не са от най-щастливите. Мисля си, че най-важното нещо за мен е
човек да постигне някакво равновесие в живота. Ако можем ние самите да си позволяваме повече да мечтаем, това и за себе си го казвам, защото аз така много напоследък се замислях, че не мечтая много. Не си позволявам, за да не бъда после тъжна нещо, ако не. Това означава да си съгласен с нещата, които ти се случват, да ги приемаш и да не се противиш. България е много особено място. Тук всичко се развива така малко антилогично. Абе, важното е далаверата да върви. Всеки гледа мене си. Живи и здрави. Един е лозунгът. Терорът долу. Да живей Европейския съюз. Какъв терор? Тя е по-спокойно. Животните трябва да се обичат, не да се тероризират. Бриджит Бардо, ако види всичко това, което се е случило, тук край. Ще видиш Европейския съюз другия път. Ти яде ли? Доста. Доста. Оправи се. Що ядах толкова, майка му стара? Здравей. За тези 20 години. Аз не мисля, че е много време. Страшно приятно. Някак си почти, че е било вчера. Всичко е било, все едно, че е било вчера. Давам си сметка. Да разбереш какво е обич към жена е, между другото, не е лека работа. И това е не по-малко изкуство от това, което се опитваме ние да се правим на артисти и се правим на какво ли не. Кой на оператор, на визуалист, на художници, на какво ли не. Смисъл такъв да се научиш истински да обичаш не е за един ден и не е от един път. Чинцейки, ти се губиш, бе! Клече, ти къде се губиш, бе? Пак от Италия идваш. Аз ходя, море ми, в Италия. Ходи и се връща. Чакай, аз имате някъде телефончето. Ти това са тебе, взех ти адресчето. Телефонче нещо имаш. Буби, телефонче нещо имаш. Да. Ти нов GSM имаш ли, виж? Е този. Това бе същия. Да. Колко къскет имаш? Що ли го дадеш? Не го давам, миличък, всичко друго давам. Каскета си не давам, на тебе не го давам. Ла-ла-ла-ла-ла. Ще си толкова откачена пак. Мале, кой ми го казва? Ти, Лени, си едно малко сладко существо, обаче тия мъже са педераси. Не така, бе, миличка. Не са баш всички. Ти си много горкичка. Я да види, бе, как ще ти стои това. Чакай, че май е лош. Как и отива? Да не паднеш чинията? Албенче, стига си на пия. тебе, моля ти се. Остави. Албенче, хъпни малко Страхотно, салат. обаче е само един. Абе, не. Стига ста, Манджа. Абе, нищо и няма. Преди 20 години, когато гледах етюдите и откъсите и цялата и бебешка наивност, всичко това е останало и някаква зрялост, много финна, много рафинирана зрялост, която се е появила. Ти още ли си девствена, бе? Нали роди? Родих, но детето не е от мен. Моята слабост е моята сила. Ти затова ли си още такава, същата? Горкичка и невинна. Но мога да убия човек, ако реша.
Вярваме. Кандидат номер 3. Аз. Вие какво работите? Монтьор. Какъв монтьор? На автомобили. Това по-хубаво ли е? Не знам. И аз съм се питал защо. Не мога да отговоря точно. Обаче монтьор е по-доходно. Знам. И въпреки това? Да. И къде сме сега? Някой в Калифорния, някой в Картожабене. И какво играем там? Върнах се към първата си любов. Нима я помните? Изчуквам. Моля. Автомобили. Аз мога да ти направя едно признание, ако искаш. Искам. В уния времена аз не бях съвсем безразлична към черните ти кадри. Страшно си падах по танците ти. И аз не бях съвсем безразличен към тебе. Защо не го показа? Ами защото тогава ти... Кандидат номер 7. Много ти е тежък куфъра, бе, Малине. Тежък? И какво толкова много има в него? Романи има. Консервички. Какви романи? Подигото и други чужди романи. А прасета не колите ли по вашия край? Колиме. Всяка година колиме прасета. Чудесно. Хайде сега кажи, кой в английската драма е въвел белия стих? Кристофър Марлоу. Не питаме вас? Извинявайте, но понеже... Не знаеш, Малине, не знаеш. За прасетата знаеш всичко, но за белия стих нищо. Заповядай. Николай, ти посторя ли? Поздрав от Държавно лесничейство Павликени. По случай 20 години от сега накъде големи почитатели на филма. Последните 10 години от тия 20, за които говорим, винаги имаше някаква болка, някаква трудност, която трябваше да се преодолява, нещо, което съзнанието ми трябваше да се раздвоявам с единия крак, да бъда там на уния 520 км, с другия крак да бъда тук, защото баща ми се разболя от една много тежка болест, рядко срещана, някакво пълно парализиране. И преди 9 години той почина на 62 години. Аз го носих на ръце, той почина в ръцете ми. Кандидат номер 11. То не ме питате нещо друго. Вашата професия? Бях в казармата. Завърших гимназия. Не питаме вас, Малине, а нея.
Завърших гимназия. Така. И сега къде работите? Ами в театър. Какво по-точно? Чистачка. Аз работих като психолог в една психиатрична клиника. Значи не си чистачка. Издигнахме се малко. Сега съм чистачка само вкъщи. Добре. Идваш си в България, когато искаш. Когато мога. Защото имам само 1 месец отпуска. Обаче, ако остана повече от 10 на месеца без да се пребера, ми е малко тежко. А когато не гледате телевизия, какво правите? Госпожице, интересуваме кога каца самолет от Вашингтон? Бъдете така любезна, ако има закъснение. Всеки човек има нужда от секс и от телевизор. А когато спре тока? Ами, някой сигурно използва тази възможност, за да се оплакват един от друг на тъмно. За да не се вижда как се мразят. Албена. Аз затова съм сама. Ало? На вас от 30 минути? Според мен тя няма да дойде. Да. За секса ли? Ами аз ще кажа, дай Боже, всеки му. Мога да го правя, мога да не го правя. Понякога не съм го правила по година и половина, понякога съм го правила по 2 пъти на ден. Аз ще кажа, докато ти се иска и с който ти се иска. Стига да ти стиска. Не знам, ама аз последните 2 месеца май съм си само на говорене. Да. Благодаря ви, бяхте много любезни. Тя пристигна. Дарино! Даринке! Хайде, бе! Много се радвам, че и Даринка успя. Пишете тук. Тук. Ама Дарина няма ли? Ага. Ама верно и няма, бе. А къде е тази жена, бе? Ти пък какво се хилиш? Дайте ми някакъв хап, защото ще ми се пръсне главата. Чакай с мен, мама Оли. По-добре уиски. А? Уиски. Може и да се правя. Това е от филма. Сигурен съм, че и сега си е абсолютно същата. Дано да си прав. Макар и на хиляди километри, аз вдигам чаша шампанско за вас. Направете и вие същото. Нека си спомним онези безгрижни времена, когато бяхме щастливи. И онези работи ни бяха много наред. Всичкото ни е такова. И оная работа ви е такава. Всеки с проблемите си. Чули, бе? Еми, що бе, до тебе отивай в Америка. И онези работи ни бяха много наред. Обичам ви и съм с вас, Дарина. Кандидат номер 5. Години? 22. Навършени? Да. Професия? Манекен, разбира се. Така. И защо искате да станете актриса? Нищо друго не съм искала в живота си.
Нищо друго. Но да си актьор не е много весело. Да. Свободна сте. Обаче не стана актриса. Той ти не стана актриса, но тя се омъжи за милионера, ти за продуцент. Айде, де. Що бе? Да си милионер не е лоша работа. Стига не те застрелят. Това са рисковете на професията. Рискове, ама някои си живеят. А такива като нас кучетата ни яли. Завиждаме. Завиждам. Що да не завиждам? Хич не ме е срам. Всъщност проблемът има много гледни точки. Екзистенциалният смисъл... Стига сте философствали. Пътеники, дай да пиеме за момичето. Ще пие за когото си искам, а ти пресни с тая камера да снимаш навсякъде, че ми писана. Айде, ритни ми, още не съм изплатил. Ритни ми. Просто факт. Моля ви, не завиждайте. Тя може да е много по-нещастна от нас. Аз не съм нещастен. Аз съм си аз. И въобще всеки си избира какъв да бе. Разбрали? Съгласна съм. Всеки има свободна воля. Но все пак живота ни не зависи само от нас, а и от Бог. Когато става дума за дарба, и Господ не може да ти помогне. Доживяхме. Доживяхме. Айде да задарим своята. Айде. Задарим, не? Спокойно има за всичко. Мерси. Всички имате ли чаши? Да. Апропо, преди да отпием, да ви кажа, тук имаше някакви пазачи. Ако е станала някаква грешка или недоразумение, моля да ме извините. Няма нищо, не се притеснявай. Карай. Сега искам да дигна тост за нашата прекрасна Дарина. Сега слънцето изгрява над Белия дом във Вашингтон. На здраве, Дарина! На здраве, Дарина. Здраве. За Дарина. Айде. Няма никакъв шанс. Благодаря. До чу. Защото самолета ми излита след няколко часа. Колко сте самолета днеска? 9:15. Да, знае за 9:15. 5 часа, ама трябва да... По-късна възможност имате ли? Не? Съжалявам, там ще спиш. Благодаря ви, бяхте любезни. Ма ти не дай да плачеш, ние пак ще се видиме. Бъди спокойно. Айде, къде са моите приятели? Хайде сега една снимка за спомен. Когато гледате снимката ми, каквото и да казвате, каквото и да правите, аз съм винаги с вас. И сега какво? Какво? Дарина не дойде. Теодора си отиде.
Ма ти сега на къде си? Аз съм до тук. Това остана сценария. Това е апотеоз на нашето поражение. Точно така, приятелю. Впрочем, ти знаеш, че това е някакво спасение. Айде, върви опити, ако ти дойде нещо в акъла. Прави го. Заминавай. Аз си оставам тук. Всички седнете на земята в кръг. Седнете. Пичове, просто не знам откъде да започна. Объркан съм, развълнуван съм. Вие нямате представа. Вие просто нямате представа колко сте талантливи. Гледах ви с години, но днес направо ме фърлихте в оркестър. Толкова сте щури. Толкова сте неповторими и единствени, че нямам думи. Направо е простотия да потъва вашия талант в канала. Аз не мога да го допусна. И ви забранявам и вие да го допуснете. Ма много ви забранявам. Затова искам да направя един театър. Аз съм сигурен, че и Дарина ще ми помогне. Нов български театър. Съвременен, синтетичен, смайващ. Ще ми помогнете ли? Каквото и да казвате, каквото и да правите, аз съм винаги с вас. After this miracle, ни предстои по един кастинг и по едно интервю да видим кой откъде. Ти не знаеш кои сме и откъде сме? Аз много добре ви знам. Откъде сте, кои сте, но ние, дето държат парите, искат да ви видят, да ви разберат. Все пак харчат се много пари. Лесна работа. Каквото кажеш. Очаквам ви в моя офис, за да уточним подробности по договорите за страховки, осигуровки и така нататък. А след това ни чака бесен купон.
посещение. Приятно сте. Не искаме, нищо не искам вече! Ами, не знам дали си разбрал, но аз много отдавна не се занимавам с театър. А с какво се занимаваш? Ако не е тайна. Ами, ти нали видя? Аз имам 5 деца. И? Това е най-хубавото нещо, което Господ ми е дал. Господ ти е дал талант с шепи, ти искаш да му обърнеш грапелена. Не. Аз ги обичам истински. Те са за мен и животът, и театърът. Наистина. Елена, аз също обичам своите деца. Само искам да ти кажа, че вратата ще бъде отворена за теб по всяко време. Сега се качвам горе и те чакам. Нашата професия, особено театралната, е свързана с това, че нещата си отиват заедно с загасянето на прожектора. Кой е запомнил, но беше много хубаво така. И може би това беше една от причините така да се оттегля от актьорската професия, от театъра. Не съжалявам, че не съм в театър. Ако съм искала, съм щяла да бъда. В крайна сметка, човек е там, където иска да бъде. Някой като почне ми къса нервите, някой режисьор, страшно ме мразя професията. Всичко мога да изиграя. Това ми е проблема. Кажи ми друга професия, в която може да се правиш на маймуна колкото си поискаш и да ти плащат за това. Успял? Какво значи успял? Абе, доволен съм. Но аз си дадох много бързо сметка, че няма да стана Жан Габен първите 4 месеца работа във Франция. Трябваше да печеля хляба си. Жоро, колко ми е трябва минимум професионалната такса на ден в Швеция? Трябва да ти кажа, че сега в момента към 400 евро. При вас как е париж? Колко? 450? 400, да. При нас е 550? $600 на репетиция. На репетициите няма как да ми платят тия пари. Аз не подписвам. Не подписваме. ¿Qué tal, Pedro? Claro. Gracias. Un grande productor de teatro del Instituto del Mediterráneo, José Monleón. A nuna de las penas. Какво мислиш, Коки? Колебай се. Какво? То ще има живот. Човек много рядко получава някакви шансове. Това шанс ли е? Пък и честно да ви кажа, омръзна ми да озвучавам със собствения си глас простотиите на Робърт Де Ниро и после си броя стотинките за такси. Не искаш да играеш в театър? Що? Не знам дали искам да играя каквото и да е. Аз исках да играя с Жулиета сега. Знаеш каква дойка мога да прасна? Ето, ми е омръзнало само да ми дава цял живот. Краси, аз пиша проекти за рискови групи. Това е съвсем друга сфера. Как ще отида обратно в театър? Огънче. Un grande actriz de flamenco. Sí, sintético de teatro y búlgara. Sí. Fabio, come stai, Fabio? Molto bene. Domani arrivi de Milano. Не съм съгласна. Аеропорто Мапенза. И аз не съм съгласен. Sì, a domani, Fabio. Ники, uno momento. Чао. Uno momento, Ники. Сега, тук чета договора и то е окей. Няма никакъв проблем. Само тук има един преюдикат. Какво? Преюдикат във втория анекс. Да. И как да ти кажа, аз и като шведски граждани, нали, български и шведски граждани, нашите театъри Myndigheter då vill att vi ska förhandla alltid. Моля? Искам да кажа, нашия профсъюз иска да каже, че ние трябва винаги да и ги използваме тях, когато подписваме тези договори. Да, разбрах. След това ти знаеш, аз бях и в Лондон. И там I've made this mistake twice. Uno momento, Джордж. 50 лева на час? Може ли? Може. Париж е за. Америка също. Да оставя аз народния театър и да хукна по парижките генгерлици. Луди ли сте? Ще гледаш детето, бе, какво? Аз пак си го гледам, бе, как ми държи сметка. Се въртиш по разни рейсове, като Той си има и баща, и баща му ще го гледа, и така. 128 милиарда години. Кой? Баща му.
И той без тебе, ти да се аз ласкаш. как го гледам той като пътува? Как гледам аз детето? Какво пък толкова? Ти си му майка. Той му е баща. Абе, с то патриарх, пък аз патриархат. Патриархативи. Едно подписче на контракта. Congratulations, Джордж. Трябва да ти кажа, че си страшен титандроник. Мислиш? Убеден съм. Такива типажи като тебе няма. Изчезнах. Знаеш ли какво, Ники? Аз бих си платил да играя тази роля. Какво ще кажеш за 50 лева? 50-50, Джордж, за теб. Окей. И с тая фанелка на Ливърпул ми разби сърцето. Нали сме трупа? От трупове. Че какво трупа? Трупове? Аз лично ще му помогна за някои от труповете от тази трупа. Както се казва, всички за един. Коки? Коки? Аз съм за себе си. Всичко трябва да е ясно сега. Той договор трябва да пише. Срокове, какви пари. Спокойно, всичко ще бъде наред. Ще го уточним. И уния пари трябва да ги оправим тази вечер. Само не искам да се изнервиш, всичко ще бъде наред. Добре, айде, аз се слизам долу, няма да притеснявам. Ти ще ми се обадиш. Спокойно. Решихте ли вече? Айде, здраве. Ние сме наясно. А вие? То сега вие, ако не се навивате, аз какво? Не знам, аз така съм се дистанцирала. Аз не ти казвам, че не се навивам. Обаче това звучи като лозунг. Разберете, аз ще правя с вас синтетичен, модерен, не знам какво. Уважавам вашия талант. Това е лозунг. Аз мисля, че театър се прави с приятели и единомисленици. Пък ние не сме приятели. Ние даже не се познаваме. За тебе казваха, че си позор и фуклю. А за тебе казваха, че си пълен егоист. Така беше. Но човек се променя. Помъдрява с времето. Мене професора ми е казал, който мисли ясно, говори ясно. И кому е ясното на това? Какво беше тотален, синтетичен, световен намсикъв театър? Да. Рехме ли емиграт? Точно това. Рехме ли емиграт? Искам да използвам от теб. Какво? Благодаря ти. Нещо страх, а? Много. Ти? Аре, горе главите те. Не, той е прав, бе. Той може да е прав, обаче... Не мога да си представя, че мога да прекъснато да съм ангажирана с нещо такова. Но той не каза за непрекъснато да бъдем ангажирани. Той нищо не е казал всъщност. Тогава да го духа. Не бе, той има въпроси, които трябва да се зададат. Театър трябва да правиш, ако не можеш да живееш без това. Сега театър всички ги... Извинете, ако ви прекъсна. Краси, това беше едно време. Да. Аз пък си започнах да го правя и мислих, че ще променя света към добро. Но сега се радвам, че съм на страната на този, който наистина може да го направи. Аз имам едно условие. Да? Ще подпиша, ако подпишеш и с баща ми един договор. Чакай се. Рангел, знаеш, за мен той е патриарх. Обаче, застрахователите ще ме скъсат. Възрастта му, знаеш. Благодаря ти. Това е за контракта. Не, аз това трябва да си помисля все пак. То пак е роля, бе, Краси. Какво има толкова страшно? Ти не можеш да имаш доверие на един човек, в смисъл, че всичко може да се случи. Той може да има желание и нещо да го... Айде ходим тогава. Айде. То си авантюра без живота. Какво не е? знам. Авантюра. Да. Айде. Боже, аз се навих. Ох, Пейо. Ай, Боже, детето. Какво пише тука? Ако искаш да извикам се на минути, го прочете. Искам да съм номер 1. Разбираш ли? И ако сложиш уния тулуп пред мен, било то Жан-Клод Дамдум, Джордж,
Ти си ми приятел, си номер едно. Добре. Иначе ще ти пръсна кюпа. Тук пътеш. А после и моя. Що си толкова от бе, чучо? Пътеши. Добре, де. Тук. Благодаря. Ай, чао. Oh, I see getting the rain. Хайде, като толкова културен. Можеш ли да се разплачеш и веднага след това да се разсмееш? Не можеш, батко. Не можеш. А тази театрална техника от сантименталния 19 век. Приятелче. А шамарите, де ще ги ударим после, са от 20 век. Та-та-та-та-та! А после се чудим защо театъра ни бил долнопробен. Сълза и смях. Добре, запис пускай. Стоп! Какво е това, бе? Вие ненормални ли сте? Нали каквото пее повтаряте след мен? Ай се излагаме пред чужденците, де. Айде, моля ви се. Бонус си взимаш след мечти. Да, ама нежничко, лекичко. Нежно, окей. Единственото, което не може да се предвиди, е вашият свободен избор. Штрак. Свърши, бе. Тя ми го отпънете, да не ми пасне. Вижте ми го, за да мога да разкажа после. Att jag såsom älskare utan bruk för vår berömda tid har beslutat att jag ska bli skurk. Ако още 20 години никой не ме снима, заклевам се, започвам да пиша една книга като начало. Виж кой каквото ще да ти казва. Няма да му вярваш. Няма да му вярваш. Изглеждаш се много добре. Охо-хо! И после разрязваш на две един лимон и го изтискваш. И после я ще ме благослави. Разбрали? The flowers were all dead, and the words left unspoken. И като видели, че и на луната не вирее връждата... Свалили децата на земята. Ай, друг! И не сме го репетирали. Абе, не ме
значение. Ало, питайте, да? Sie benimmt sich nicht unanständig. Sie freut sich nicht mit den Ungerechtigkeit, sondern freut sich mit Wahrheit. И сега в превод. Und Wahrheit auf Bulgarisch. А, български. Айде. И те заживели щастливо! Ей, къде бе? На центъра на колизиона, бе! Финале. Да. Истина ви казвам. Един от вас ме е предал. Но кой? Истина ви казвам. Един от нас ни е предал. Но кой? Да не си ти, Господи. Не съм. Да не го направих аз, Господи? А дали би аз? Не съм аз, Господи. Нима съм аз, Господи? Аз не съм. Аз не съм, живи. Аз Не съм аз, Господи. аз ли съм, Господи? Човечеството създава някакви богове, и които нямат нищо общо с истината. И... Може би още от дете вярвам, че има Бог, благодарение на моята баба. С добро или за зло не съм религиозна в този смисъл, в който са истински религиозните хора. Аз вярвам, че човек е създаден от Бога. Всички религии са манипулативни. Всяко нещо, което изгражда някакви рамки и те вкара в някакви рамки, е манипулация. Аз, за съжаление, смятам, че със смъртта си отива човека. И за съжаление смятам, че той си отива по най-грозния материален начин. Искам да ви кажа, че това са част от библейските сюжети, които ние ще разиграваме по европейските сцени. Разбира се, сега искам да ви представя. Ученици мои, на вашето внимание, нашите Джоконди. Това, което видях, е чудесно. Само искам, както казват, да изкажа известни съображения. Големият актьор, според мене, е онзи, който може да изиграе Отче наш. Написани са много драми, много пиеси, но на мен ми се струва, че да произнесеш истинското слово Отче наш, трябва дарба, за да чуеш истинският глас на сърцето си. Отче наш, молили се, настоявали. Отче наш, оплаквали се. Покорен ли е? Отче наш. Отче наш. Достатъчно. Отче. Отче наш. Отче наш. Отче наш. Отче наш. Отче наш, ти, който си на небесата. Ти, който си на небесата. Ти, който си на небесата. Който си на небесата. Който си на небесата. Да се свети името ти. Да се свети Твоето име. Да се свети Твоето име. Твоето име. Твоето име. Да бъде Твоята воля. Да бъде Твоята воля. Да пребъде Твоята воля. Твоята воля. Да дойде Твоето царство. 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 Тъй както на небето, тъй на земята. Както на небето, така и на земята. Както на небето, тъй и на земята. Както на небето, така и на земята.
Амин. Отче наш. Вижте в чашата. Звезди. Има звезди. Вяра. Завист. Омраза. Ти не вярваш, че има друг живот. Сега ще има грамотевица. Господи, Боже на всички богове, нека вечно да гори пламъкът на вечната любов и нека за нея да пием до дъно. Амин. Това е недоразумение, вярвайте ми. Всичко ще бъде наред. Утре ще бъда с вас, чакайте ме. He fucked up. No, he fucked us up. Абе, майката. Както винаги, ние сме почтената преебана страна. Аз се знае. Това е криминална работа. Ако е голям пич, ще го пуснат. Ако е древен мошенник, няма да го пуснат. А ние? Ние кои сме? Жертви, Герои, приятели, врагове. победители, победени. Каквито и да сме, е без значение. Ние вече сме спомени. Както Римската империя. Колко е красиво да сгубиш някъде главата си, пълна с надежди. Поучително, нали? До кога всички ние ще чакаме? По-спокойно, малката. Чакат ни нови 20 години. И те ще минат като едното нищо, вярвайте ми. Така че, горе главата. Чакат ни нови надежди, нови спомени, бъдещи спомени. Усмихнете се! Усмихнете се, де. Така. Няма нищо страшно, нали? Няма нищо страшно. Айде. На добър час. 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 Айде. Горе главата. Чака ни голямо веселие.
Thank you.